Здравейте, казвам се Емилия. Аз съм на 30 години и живея в град Пловдив. Работя всеки ден в един голям офис. Моята работа е интересна, но е малко уморителна. Затова аз имам любимо хоби, което ми помага да си почивам. Много обичам да чета. Чета всеки ден след работа и през уикенда. Чета криминални романи, фентази, научна фантастика и поезия. Това са моите любими жанрове. Харесват ми интригуващи книги. Имам голяма библиотека вкъщи. В нея има над 1000 книги. Не чета любовни романи. Те не са интересни за мен. Купувам книги онлайн и от различни книжарници в Пловдив. Винаги чета вкъщи на моя удобен диван с голяма чаша горещ чай. Понякога чета и електронни книги на моя таблет. Това е много удобно, когато пътувам с автобус или когато съм в парка. Предпочитам обаче хартиените книги, защото обичам да усещам хартията и да мириша новите страници. А вие обичате ли да четете